Аз нямам проблем с дишането през носа, защо ме е да нося лепенка за нос? Често виждам този въпрос в коментарите, затова нека да обясня. Самата истина е, че повечето хора, които ползват лепенки за нос, нямат проблем с носа в класическия смисъл. Не са болни, нямат хроничен синузит и не вървят с натрупани кърпички в чантата. Те просто имат носно дишане, което не работи на пълен капацитет и в повечето случаи това е поради чиста анатомия, а не заболяване. 70% от хората не използват пълния капацитет на носното си дишане. Това не е заглавие за лайкове, това е реалност, защото при огромна част от хората носните клапани са естествено стеснени, имат лека асиметрия в преградата или просто са свикнали да дишат частично през устата. И тук ще ти издам една тайна. Ти не усещаш проблема, защото никога не си изпитвал алтернативата. Това е като да си живял цял живот с очила, които не са твоите. Не виждаш зле, просто не виждаш максимално. Лепенките за носна носоид дават точно това усещане. Максимален капацитет на носно дишане. Не лекуват нищо, защото няма какво да се лекува. Просто отключват възможност, която вече физически е била там, но не си е използвал. Не ти трябва диагноза, за да усетиш ползата. Трябва ти просто да пробваш веднъж. В момента има пролетно намаление на nosway.bg, така че е перфектният момент да отключиш потенциала за носно дишане, който вече ти е заложен. Линкът е в биото.